Мили брати и сестри, към края на послание към евреите сме, ще ви помоля да се изправим в уважение към Божието Слово, да прочетеме един текст, който може би най-известната част от този текст е и заглавието на проповета Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги или до века. Това е от Евреи, глава 13, стих 7 до 17 ще прочетеме. Помнете о нези, които са ви били наставници, които са ви говорили Божието Слово, и като се взирате в свършека на техния начин на живеене, подражавайте на вярата им. Исус Христос е същият вчера, днес и довека. Не се обличайте от разни и странни учения, защото е добре сърцето да се укрепва с благодат, а не с наредби за ястия от които не са имали полза онези, които са се водили по тях. Ние имаме ултар, от който нямат право да ядат онези, които служат в скинята. Защото вън от стана се изгарят телата на животните, чиято кръв първосвещеникът внася в светилището като жертва за греховете. Затова Исус, за да, се, за да освети народа чрез собствената си кръв, пострада вън от градската порта. И така, нека излизаме и ние към Него вън от стана, като понасяме позор за Него, защото тук нямаме постоянен град, но търсим бъдещия. И така чрез Него, нека принасяме на Бога непрестанно хвалебна жертва, т.е. плод от устни, които изповядват Неговото име. А не забравяйте да правите благодеяния и да споделяте с другите благата си защото такива жертви са угодни на Бога. Бъдете послушни на вашите наставници и им се покорявайте, защото те бдят за душите ви, като отговорни за тях, за да изпълнят това бдение с радост, а не с въздишане. Защото да бдят с въздишане не би било полезно за вас. Молете се за нас, защото сме уверени, че имаме чиста съвест, като искаме във всичко да постъпваме добре. А особено ви се моля да правите това, за да ви бъда по-скоро върнат. Може да седнете, мили брати и стри, да бъде благословено Божието Слово. До този момент това, което говорихме в книгата Евреи предния път, беше заключителните края на проповедта, която автора на Евреи пуска, беше да показваме любов, Да показваме любов в църквата изразява се в гостоприемството. Да, да имаш желание за общение с братя и сестри. Следващото, което той казва е, трябва да показваш любов към затворниците. То едно време е имало хора, които са били затваряни заради вярата си. Не е толкова далече времето, когато в България е ставало това нещо. Другото нещо, което напомня, е да, да показваме обич към страдащите и причината е, защото и ние самите сме в тяло. И идеята е, че всеки добре знае какво е да, да, страдаш и можем да състрадаваме с хората. След това той каза, любовта в брака, брачното ложе да е чисто, да не се осквернява. Защото Бог ще накаже и блудника, и прелюбодееца. И той, който прави предбрачен секс, и този, който прави извън брачен секс. След това което ни каза автора, има едно нещо, което не трябва да се обича. Спомняте ли си кое беше то? Парите. Не е проблема парите, проблема е любовта към парите. И ако спомнете, изследвахме Словото и Бог го отъждествяваше на идолопоклонство. Защо? Защото основната Божия заповед е да възлюбиш Господа Твоя Бог с цялото си естество. В момента, в който ти възлюбиш парите с цялото си естество, а нека си признаем, парите са много лесни за влюбване. В обществото, в което живеем, никой не го интересува какъв е Твоя характер. Може да си най-нахакания, най-гадния, най-най-най-най-най. Обаче имаш ли пари, имаш ли коли, имаш ли къщи, имаш ли най-новото, най-скъпото, телефони, дрехи и такива работи. Ти изведнъж ставаш за пример на хората и хората почва да ти подражават. Обществото, в което живеем, не гледа на характера на човека. Гледа външното. И ако ти нямаш характер, ако ти нямаш изграден от Бога характер, плода под, на Святия Дух, ако ти го нямаш в твоя живот, единственият начин да бъдеш забелязан е, като станеш като тези, които са отвън. Ново, много и ново и много. Но за да имаш това, трябва да имаш както и ни хора казват, а бе за пари, за пари говорим, а всички искат пари. Така е, това е света. Но когато се влюбиш в парите, тогава ти намразваш Господа. Затова Бог казва, това е идоло поклонство. И ако обърнем това в контекста на църквата, в контекста на, на семейството, представете ли си колко ценни стават тези съвети. Една църква говоря за обществото от вярващи, не трябва да е сребролюбива. Най-важното в една църква е не колко и какво има. Най-важното е кои са в църквата. Какви са тези, които са в църквата? Има ли любов между тях? Има ли гостоприемство между тях? Има ли любов към страдащите? Има ли любов към затворниците? Има ли любов в брака? Има ли единство в брака? Това също означава, мили брати с три, за един дом, християнски дом. И тук много внимателно искам да ме слушате, мили брати и сестри. Християнски дом, Истински християнски дом е дом, в който дори децата знаят, че парите не са най-важното нещо в живота. Причината, коя беше: защото Бог е обещал, няма да те оставя и няма да те забравя. Затова децата се насочват към Спасителя, а не към, към парите. Между другото, мили брати и сестри, много е важно. Ако евентуално ние живеем във времето на Ной, нека да си представим, че живеем във времето на Ной, когато дойде потопа. Ной влезе в ковчега заедно с децата си и техните съпруги. Ако ти си Ной във времето на Ной и потопа дойде, в ковчега ще влязат ли твоите деца с тебе? Такова трябва да е отношението ни, така трябва да е грижата ни за децата. Ние живеем в общество, където си правим каквото си искаме и защо ни наинтересува какво става с децата. Важното е на момента те да са добре. А после, че ще страда с това решение, което е на момента, после ще го мислям. Ако днеска е потопа, къде ще са вашите деца? В ковчега или извън него? И в този контекст на мисия автора на Еврейна призовава да продължим малко по-нататъка. Ако си обърнете внимание, казва, помнете у нези, които са ви били наставници, които са ви поверили, говорили Божието Слово и като се взирате в свършика на техния начин на живеене, подражавайте на вярата им. Нека да махнем стих 8, да се направим, че го няма и да продължим. Не се обличайте от разни странни учения, защото е добре сърцето да се укрепва с благодат. Ще кажеш, че стих 8 е, е сложен, как кажа, не на място. Почитай ръководителите си, окей, не отивай по странни учения, добре. Ма защо посредата на тия две неща автора вкарва този стих, който почти всички ние знаем на Исус? Исус Христос е същия вчера и. Довека. Защото автора, вдъхновен от Бог, в стиховете, които имаме, които ще разгледаме, ни говори точно за това, че християнската вяра не се променя, защото Христос не се променя. Христос е същия вчера. Помнете, вашите наставници, християнската вяра е същата днес не се увличайте от разни и странни учения. Християнската вяра ще е същата и след това, понеже Христос е същия, на края на нашия текст, следващия слайд, няма да го пускаме, следващия слайд ни казва, сегашните тези, които бдят над вас, почитайте ги и ги уважавайте, защото те имат отговорност. Но нека да се спреме на, на тия части. Това ще е ключовия стих днеска. Исус Христос е същия вчера, днеска и завинаги. Нека да обърнем внимание на частта, която той казва вчера. Помнете у нези, които са ви били наставници, които са ви говорили Божието Слово и като се взирате в свършека на техния начин на живеене, подражавайте на вярата им. Дали говори за апостолите? Може. Но като четеме книгата, става въпрос за хора, които нито един от тях не е виждал апостолите. Може би става въпрос за следващото поколение. Накрая на книгата той ще каже брат Тимотей. Това е трето поколение християнин, че има вероятност да се върне сред тях отново. Та тук се говори за това, че ние трябва да почитаме тези, чрез които сме получили благата вест които в миналото са ни говорили Божието Слово, които са ни наставлявали в Божия път. И обърнете внимание какво казва. Обърнете внимание на техния начин не на живот, а на свършека на техния живот. Щото ние знаем, някой може да е християнин 20 години и накрая последните две години пълен провал. И много хора, когато човек издигаме, а не Бог, и цялата ни вяра е в вярата на човека. Когато този човек се срине, а той ще се срине, всеки един от нас е изправен пред такава опасност, нашата вяра също се срива. Защо? Защото нашата вяра не е била в Бог, а е била в този човек, който слушаме, гледаме или по това време, който ги е, който ги е водил. И затова автора казва, гледай края, гледай ги, когато са в немощ гледай когато памета им преминава, гледай когато а, а, вече изцяло започват да разчитат на помощ от Другите не са тия силните, не са тия мощните, не са тия... Гледай там, гледай там как живее човек, който ти е казал Божието Слово. Защото ако истина, то ще е от началото до края в този а, живот. Та автора им казва, спомни си, Спомни си, спомни си откъде ти е дошла благата вест, от кой ти е дошла благата вест. Защо Исус е същия вчера, днеска и завинаги? Какво иска да ни каже автора и какво разбираме ние 22 века по-късно с това послание? Християнската вяра, мили брати и сестри, не е започнала през 2000-та година преди Христа. Не е почнала и преди хиляда години, и преди 1500 години. Християнската вяра е започнала от Бог, от вечността. Библията казва, агнецът беше заклан, жертвата, преди сътворението на света. Това е важно да, да внимание. Твоята е моята вяра. Не се основава на Авторитети и такива работи. Това моята вяра е стара вяра, която е започнала от Бог Отец. Който вместо да унищожи Тебе и мене, дава Бог син за жертва. И след това Бог святи дух започва да обгрижва и Тебе и мене и да ни води в Божия път. Ако четете Евангелията, обърнете внимание никой никога, може би има малки проблясъци, но никой никога не схваща същността на делото на Исус Христос. Чак след като възкръсва. Защо? Защото цялата слава трябваше да е за Бог. Исус, като им говорише, че трябва да пострада, спомните ситуацията, Петър го дръпна и му каза, какви ги говориш? Ние тук всичко сме остали да те следваме, ти говориш за смърт и за такива работи. Отговор на Исус какъв беше? Ти не мислиш с Божиите мисли, ти мислиш с човешките. Та цялото спасение, цялото християнство не е почнало с църквата. Църквата е това, което води. Църквата е Божията тайна, продължението на този Божи план. Но този Божи план е започнал от пред вечността. Това е миналото. Нека да обърнем внимание на бъдещето, на сегашното, в момента какво трябва да правим. Не се обличайте от разни и странни учения. Какво означава това? По това време изкушението е било да се върнеш обратно към религия, която е основана на традиции и обичай. Старозаветната религия. И автора затова казва, добре е сърцето да се укрепва с благодат, а не с наредби за ястия. Какво е да едеш, кога да не едеш, кога да го едеш, защо да не го едеш и такива работи. Но фразата е много интересна. Не се увличайте от разни странни учения. Спомняте ли си, че той използва същата фраза и за сребролюбието? Не се увличай в сребролюбие. Което означава, че лъжливото учение е може много лесно да те увлече в живота. Ще дам пример. В днешно време може да си лъжлив учител по интернета, по телевизора, по радиото, по блогове, влогове, фейсбук, инстаграм, каквото се сетиш. Няма кой да те спре. Няма кой нещо да каже. Ако имаш достатъчно пари, достатъчно влияние, може всички възможни медии, които съществуват, ти да бъдеш там и да говориш за тези неща. Автора на Еврей казва, бъди на штрек. Внимавай. Не се обличай в разни и странни учения. Много внимавай с тия работи. Защо? Що това бавно влиза? Нека си признаем, лъжлив учител никога не идва при нас и казва здравей, нека да се запознаем, аз съм пенчо и съм лъжлив учител. Няма. И рога не носят. Много често са дори с Библия в ръка. И използват името Исус, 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 аз няма да забравя. Една възрастна жена веднъж, в началото, на, на когато навлиза вече, спира комунизма, т.е. 1990 година, започва да навлизат християнски песни. Преди това бяха така забранени. И някои християнски песни бяха по това време диви, ама сега са като нашите нормални християнски песни. Те, които са традиционните, хубавите, спокойните. Една баба с едно дете... Били, внучето, и внучето пуснало такава песен, и бабата казва, а, такава песен, такава музика няма да слушаме вкъщи. И детето а, баба, то пее за Исус, и тя вика: Откъде знаеш, че пее за Исус? Тя казва Джизас. Като чуеш Джизас, значи е за Исус. И бабата на другия ден чула една рок песен от нехристияни, които използвали името Исус. И без много да разбира, без много да знае, почнала на всички да разправя. Това е християнска песен, що? Щото се казва Джизас. Е така влизат лъжливите учения. Има ли Библия? Има. Цитира ли нещо от словото? Цитира. Говори ли? Говори. Автор на Еврея обаче каза, внимавай. Тук лъжливото учение, с което се сблъскват, буквално е тълкувало Библията и е говорило по Библията, обаче той по един много интересен начин казва, ние имаме алтар, от който нямат право да ядат у нези, които служат в Скинята, т.е. в Стария Завет. Те не могат да ядат там. А, и, и за какво става въпрос? Автора много добре знае, и ние знаем от историята, че е има страшно много лъжливи учения в християнството в самото начало. Ако прочетете първо, второ, трето е, Иоаново, ще видите, той се бори там с много лъжливи е, е, учители. В България каква е ситуацията? Много е плачевна, мили братя и сестри. Има пастири, кои, които ще ви отведат далече от Бог. Има един, който провежда източни учения в християнството. И много хора го следват. Опасно е. Опасно е за вярата. Има друг, който казва, че в Стария завет чудесата не са се случили. Как ще се молиш на Бог, който няма силата да раздели морето? Няма силата нищо да направи. Просто науката по научен начин може да се обясни абсолютно всяко нещо. Има един друг, който е по-опасен. Той ти казва, че ти трябва да си най-богатия, най-успелия, най-щастливия, най-радостния. Що ги казвам? Щото знам, че някои от вас слушат и се хранят с това. Няма да дискутираме тази част, но искам да, да обърне внимание, мили брати и сестри. Обърнете внимание, то, надявам се повече да не ги слушате, но това, което си спомняте, как това нещо ви е довело по-близко до Христос. Освен да ви е накарало да се чувствате по-добре и разликата е огромна. Как това нещо ти е доближило повече до Христос? Как това нещо ти е накарало като свърши проповета ти да идеш къщи и да четеш Библията като като новороден човек. Как това нещо ти е помогнало ти след тази проповед, която чуваш, да паднеш на колене, да прославиш Бога, да се помолиш Бог да ти прости греха? Как това нещо ти е помогнало да се доближиш до Бога, а не да се чувстваш по-добре? Защото един, ако го следвате, че то няма нужда да се ходи на лекаре. Само при него трябва да се отиде. И само той дава точната диагноза и такива работи. Знаете ли колко хора е объркал? Вчера говорих с един брат от Сандански. И там една жена е получила психични отклонения покрай това, което е говорил. Някаква змия виждал, че се увила около нея и такива работи. Глупости. Женичката е страстно служеща в Божия храм. Обърквания. Обърквания. И автора казва не се увличай от разни и странни Учения. Има една друга опасност, която може би много от нас ния, ния схващат. Това е опасността от прекалено много слушане на проповеди и на библейски учения. Дори да са верни. Божието Слово има за цел да те промени. За да те промени нещо, ти трябва да имаш време да стоиш и да мислиш за него. Ако ти постоянно цъкаш и гледаш и нон-стоп и това, и това, не говоря за слушане на Словото. Говоря да, да гледаш по и такива работи. Представете си, че днес слушате четири проповеди. И на първата проповед единия пастор ви казва и сега след това трябва да имате три дена пост. И ви слушате проповета, трябва да изпълните. Иначе за какво я слушате? Какъв е смисъла на това нещо? Да гали ушите ви? Ми казвате, добре, три е дена пост. Слушайте следващия, той ви казва и сега се тая проповед един ден пост обявявам. И кое сега правиш? Трита или единия? Слушайте следващия, той ти казва няма да постите, ви трябва да четете нон-стоп Библията. Е, кое правя от всичките? А, това, което моето ушенце иска. Разбирате ли къде е проблема? Не може да задълбаеш в това, което си чул, защото е нон-стоп, едно след друго, едно след друго, едно след друго, едно се друго, ума се обърква. Между другото, същия проблем в момента е с тези социални мрежи. Обърнете внимание на телефоните на децата. Цъка, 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 цъка с палеца и обикновено една минута е най-много. И после това дете не може да се концентрира. Питайте го, какво е чуло, идея си няма. Какво е прочело? Идея си няма. Ние правим същото, когато слушаме много поучения и много проповеди, дори и да са правилни, мили братя и сестри. Когато се пренаситим с поучения и с проповеди, имаме два основни проблема. Първото е, няма да ти стигне времето да приложиш нещата, които си чул. Няма как. Ти и работиш освен всичко друго. И когато слушаш една проповед, тя винаги има някаква цел. Не е просто ох на кефикса. Не, тя винаги има цел. Дали е покаяние, дали има някаква цел, която нещо, което трябва да направиш след това. Вторият проблем, който е, че никога не можеш да навлезеш в дълбочина в размишленията. Абе, той го казва това, чакай да се прибира вкъщи и да чета цяла седмица, да кисна, да разбира какво е това нещо. Не, ти минаваш от едно учение, на друго учение, на трето учение, на четвърто, на пето, на шесто. И, и тук е проблема при социалните медии, защото няма абсолютно никаква задръжка и по телевизора вече го има. Нон-стоп, нон-стоп, нон-стоп. Не можем да прекараме тихо време с Бог, размишлявайки върху Словото. Не можем. Постоянно нещо друго трябва да ни забавя а, ума. Когато дойдеш на църква, физически, сред брати и сестри, всичките възможни сетива са ти активирани. Дори ако имате шесто чувство и то е активирано. Това е отръда на Абетой. Той кой иска да ми каже с това послание? Това е красотата на събирането заедно. Това е красотата на да чуеш едно, две слова в края, началото на седмицата и в средата на седмицата и цяла седмица да размишляваш върху тях. Та, това са трита вида увличания от разни и странни учения. Първото е те е лъжливите. Те по-лесно се хващат, когато си четеш словото. Другото е по-трудно, защото си мислим, че колкото повече, колкото повече, колкото повече. Обаче пробайте да ядете толкова повече, колкото трябва. Не, като приедем, хубаво ли не става? Не. Банана е хубав. Ма ако издеш пет наведнъж, не е хубаво. Мървката е хубава. Ма ако издеш пет наведнъж, водата служи за живота ти. Ама ако изпиш 2 2 литра наведнъж, буквално може да умреш. И отново не говоря за четене на Божието Слово, говоря за други неща. Говоря за получения и за проповеди. Когато ти се пренаситиш, душата ти е празна. Ти си мислиш, че е добре, но не е добре. Някой ни лъжи с фалшиви учения, вкарвайки ги в християнството. Други ни лъжи с просперитет. Мили брати и стри, ако просперитета, финансовото благоуспяване, беше част от Божия велик план за тебе и за мен. Мислите ли, че Исус нямаше да бъде страшно богат? Заради нас какъв стана Той? Беден. Когато имаше равенство с Бога, не щете равенството за нещо, за което да се държи. Тук говорим за известност, тук говорим за статут в обществото, в вселената, но се смири. Стана човек, стана слуга и умря на кръст. Три смирения. Много е важно това. Трето нещо, когато говорим, не се обличайте от разни странни учения. Не знам дали някога сте обръщали внимание каква е отговорността на един, който преподава Божието Слово. Дали е пастир, дали е учител, дали е свещеник. Аз искам само няколко стиха да ви нахвърля. Когато някой се изправя на този вон, той се изправя с огромната отговорност и осъзнаване, че един ден той ще бъде на съд пред Бога. Искам да ви прочита някои стихове. Второ Петро. Пасете Божието стадо, което е между вас. Надзиравайте го не с принуждение, а доброволно като за Бога, нито за гнусна печалба, т.е. ако някой само ти проповяда да даваш, да даваш, да даваш работа, не е, не е на добре. Нито като че господствате над папството, пастера не е шефа на църквата. Христос е шефа. И между пастера и Христос има църковно настоятелство, духовен съвет. като показвате пример на стадото и причината коя е, защото ще се появи пастироначалникът, за да получите венеца на слава, който не повяхвате. Всеки един учител, пастир, свещеник ще се изправи пред Бог и ще даде отговор за това, което е говорил. Тук на земята може никой копче да не му каже. Наскоро бях в една църква, където пастира така ги манипулирал, когато искал да взима няколко важно решение, което цялото настоятелство вижда, че, че нищо общо няма с реалността. Това нещо и той казва, Бог ми каза. Разбира се, провал. Има, питат, какво да правим, защото като ти каже, Бог ми каза, какво може да отговориш. Викам, виждаш плода. Не може сладко дърво да дава кисел плод. И отивате и казвате. А ако това беше от Бог, това трябваше да стане. Не стана. Има вероятност да не е било от Бог. Та има такива неща. Някой път хората се само забравяме. Яков 3 3.1 директно казва, братя, не ставайте мнозина учители, като знаете, че ще приемем по-тежко осъждане. Да внимаваме, когато а, имаме порив да, да станем учители и такива работи. Но има и лъжливи пророци между народа, второ Петро, както и между вас ще има. Бог го обещава, че ще има лъжливи учители. Лъжливи пророци, които ще въведат тайно гибелни ереси. Тайно. Няма да е така изведнъж да дойде. Отнеска няма да се покланяме на Христос. Отиваме да, да правим други работи. Тайни неща. Като се отричат даже от господаря, който ги е купил, ще навлекат на себе си бърза погибел. А, понякога по интернета чувам някой от лъжливите учители почва позволете ми да пророкувам, позволете ми да пророкувам. Абе, ако той има слово от Бог, каква е тая дума? Осъзнаваме ли за какво говорим? Позволете ми, Бог ти е дал слово, позволете ми да пророкувам. Но пророк, ако дръзне да каже от Мое име Слово, което аз не съм му заповядал да говори, и който говори от името на други богове, смърт. Еремия, спомняте ли си, Еремия идва и казва, ще страда народа, ще падне народа в плен, в робство и това е Божията воля. Идват лъжливите пророци и почват, а не, Бог е обещал благоденствие, ето аз виждам, Бог ще спаси, България ще се оправи, тогава е било Израел, България ще се оправи, всичко ще е наред, няма проблем, ще има съживление, ще има такива работи. Господ ми каза, лъжливо пророкуват пророците в името ми, аз не съм ги пратил, нито съм им заповядал, нито съм им говорил, те ви пророкуват лъжливи видения, гадания, суета, и измамата на своето сърце. Матей 24, Сам Исус Христос казва: Ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще показват големи знамения и чудеса, така че да заблудят, ако е възможно, и избраните. Има вероятност ти да бъдеш заблуден, мили братко и сестро. Има вероятност аз да бъда заблуден, ако е възможно, казва Исус. Толкова ще са опитни, толкова ще са изкусни. Не само ще карат да се чувстваш добре, ами ще правят неща. Познавам един а, ръководител в северната част на България, който е подгизнал в такъв лъжлив учител. И откъде идва подгизването? Той е дошъл в неговата църква, помолил се за жена му и тя оздравява. И оттам нататъка няма нищо друго. Исус казва, о, няма проблем такъв човек да има, да прави видения, да прави важни хубави такива неща. Въпросът е какво ти проповядва след това. И ние го познаваме, той е лъжлив учител. И знаем, че той ни говори дори християнство. Той преподава източни учения, които ги умества с християнство. Преди време в църква бяха дошли група хора, които казват, че християните не трябва да плащат данъци. Защото държавата не е християнска и светска. И това било в Библията. Викам, не е в Библията. Той Библията е в Библията. Иди си го намери аз мисля, че знам Библията, но такъв стих не съм намерил. Отидах в конкурдансите, търся, търся, няма такъв стих. И тогава отидах в интернета и тая фраза, нали, да не плащаш данъци на държава, понеже не е религиозна. Знаете ли къде излезе? В Корана. Не в Корана, ами едно учение ислямско от, от, от исляма. Казва се такия. И отивам после при него и казвам, а човек, ти къде го прочети това? В словото. Кое е слово? Това не е християнско. Цяла църква, тук на 20 км от нас, е подгизнала в това и Бог ги наказа. Защото това не е Слово от Бог. Мили брати и църквата е Божия и Бог си изчиства църквата някой път, не знае, но защо оставя лъжливи учители, пророци, пастири да стоят дълго време. Може би защото наказва хората, понеже те не искат да слушат здравото учение, както казва второ Тимотей. Спомняте ли си? Ще дойде време, когато хората няма да искат да слушат здравото учение. Ще се наобиколят с учители, които им пасват точно по начина по който го писа, които им галят ушичките. Точно каквото искат да чуят, това ще чуят. Искаш да си винаги здрав ли? Ето ти го. Искаш да си винаги финансово успял? Ето ти го. Искаш повече от Христос, по такива тайни учения? Ето ти и това. Защо? Що ти не искаш да постоянстваш в здравото учение. Апостол Павел, преди да замине за Рим и повече сигурно, Християните в източната част на, на Римската империя няма да го видят. Вижте какви са последните думи. Бъдете бдителни за себе си и за цялото стадо, в което Святия Дух ви е поставил епископи. Да пасете църквата на Бога, която той придоби със собствената си кръв. Аз зная, че след моето заминаване ще навлязат между вас. Свирепи вълци, които много интересна фраза няма да жалят стадото. Аз съм чувал такива по интернета. Може да нямаш и 5 стотинки в момента, но ако имаш една стотинка, посния я тая стотинка за Божия слава и Бог ще ти я върне. Няма да жали стадото. Човека няма да даде от сърце, а ще даде по принуждение и Библията излично казва, че това е грях, когато го прави. Няма да жалят стадото и от самите ваши ще се издигнат човеци, които ще говорят изопачено, за да отвличат учениците след себе си. Представете ли си каква огромна атака има върху Църквата Христова? Две хиляди години. Поне. Ние знаем, че и в Стария завет има лъжливи пророци. По всяка възможен начин Сатана се опитвал да смачка Божия народ. И когато ти не си установен на Божията истина, не си четеш Словото, не размишляваш върху Словото, а слушаш такива, които ти галят ушите, или се пренасищаш от слушане, толкова, че не можеш да осъзнаеш това, което слушаш, не можеш да вникнеш в това, което слушаш, се получават такива работи. Матей 7 глава Исус казва, пазете се от лъжливи пророци, които идват при вас с овчи дрехи. Той, вълка, ма облечен, миловиден. А отвътре, вълци-грабители, как ще ги познаем? Плодовете. Кой е плода? На духа. Радост, мир, дълготърпение, кротост, себеобоздание. И може да продължим нататъка. Това е плода, по който ще ги познаем, или, братя и сестри? Не дали са финансово успели, не дали са известни, не дали се обличат хубаво, не дали говорят приятни работи. Какъв е плода на живота? Затова призива е, взирай се в свършека на начина на живот на тия хора. Обърни внимание какво става. Бере ли се грозди от тръни и смокини от репи? Не. Също така, всяко добро дърво дава добри плодове а лошото дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове и лошо дърво да дава добри плодове. Посонието към Юда, и това е последното, което ще говорим за тия лъжливи учители, той казва много интересно, при вас са се вмъкнали едни, които всички ги знаят вече, но вие сте им позволили да дойдат. Вижте как ги описват. Защото са се вмъкнали някои човеци, които отдавна са били посочени, че подлежат на това осъждение. Сигурно някой ме е проповядал и ме е казал, той е, той е, той е, той е, внимавай с него, обаче ти какво си кажеш? Да внимай, внимай, обаче аз се чувствам добре, като го слушам. Заповядай вкъщи. Нечестивци, които обръщат благодата на нашия Бог в похотливост, и се отричат от единствения наш владетел и Господ Исус Христос. Заради парите се отдадоха на заблудата на Валам, разбунтуваха се като корей и като него са унищожени. Тези хора са опасни подводни скали през специалното време, когато споделяте храната си. Много интересно. Църквата по това време, след всяко събиране е, както нашите пикници, ама там е било след всяко събиране, църквите са били малки, около 30-40 човека, се са събирали се са служба са яли. И се е казало ядене на любовта, агапе ядене, което винаги е завършило с господната трапеза. Както ни казва текста, като свършиха да ядат, Исус взе хляб, разчупи го и рече, по същия начин е била в ранната църква. И той каза, когато са идвали на тия огощения, те са се грижили само за себе си, като безсрамно ядат на вашата маса. Той трябва да ти служи, а става така, че ти му служиш и той ми си единствено и само за себе си. Мили брате и стри, когато ние се увличаме по странни и чужди учения, ние ставаме под същото осъждение, каквито са лъжливите учители. Въпросът, който сигурно някой се си задава е ми, как, какво да правя, как да ги разбера дали са лъжи учители. Обърнете внимание, 12 глави, сега сме на 13-та, 12 глави автора на Еврея казва, погледни Христос. Погледни колко е невероятен. Погледни колко е прекрасен. Погледни жертвата му. Погледни начина му на живот. Погледни абсолютно всяко естество от неговия живот. Как отиваш в странно и разно различно учение? Как можеш да отидеш, когато Христос така ясно е призован в тебе? Авторът е изключително загрижен. Защото знае, че сред някои християни има една опасност. Казва се, свръх духовност. В която почваш да слушаш всеки възможен учител, защото искаш да научиш ново, ново и ново. В началото идеята е страхотна, искаш да научиш много, обаче изведнъж се оказва, че простото послание на Божията благодат и Божията любов не ти е достатъчно. Ти трябва да имаш нови откровения за небесни места, Небесни същества и всякакви такива работи, и когато някой дойде и почне аз имах сън, аз имах това, ти лудваш. Защо? Свръх духовен. Сега като чуя това, мамо. Като чуя това, още едно стъпало. Като чуя това, още едно стъпало. И това е опасност и автора знае, че това е опасност. По това време много такива ги има. От това, което сега става, не е нещо ново. Винаги го имало това нещо. Това не е духовност, основана на събиране и поклонение с Божия народ и четене на Словото. Ти искаш нещо друго извън Словото. Ново откровение, нови неща искаш да чуеш. Може би е добре да кажем тогава как да се борим с такива неща. Как да разпознаваме кога има е лъжлив учител. Дори такъв, който докато говори, държи Библията. За да се подготвя, гледах така доста видеота и неща, които са в интернета. Видях пастири, които държат Библията, един път не я отварят. Има два вида проповядване. Едното е грешно, другото е правилно. Правилното е, четеш, за да обучаваш се, и това, което намираш в Словото, го казваш на църквата. Под Божието водителство. Има друг вид. Намислям си нещо и искам да го говоря. И почвам да търся в Библията, къде има стихове, които говорят на тая тема. Е, това не е правилно. Така се вади стих извън контекста. Представете си, че ние говорим двамата и вие казвате, мамо, направо ми до да го убия. Говорите ми за някаква тема, вашия внук или вашето дете е ядосало и вие ми споделяте на мен, мамо, направо ми до да го убия. Представете си, ако аз взема и е тая фраза и отида и кажа на вашата съседка, аве, твоя съсед си убива детето. Това е да извадиш дума извън контекста. Така правим много често с Библията. Затова внимавай с лъжливи учителя. Два въпроса, които може да се зададеме, когато слушаме някой, да разберем истински или лъжлив учител е. Първият въпрос е, той човек, от това, което чувам, издига ли Христос и Христос разпънат? Говори ли ми за жертвата на Христос? Говори ли ми за смирението на Христос? Говори ли ми за любовта на Бога, изразена в жертвата на Христос? Говори ли ми за покаянието ми? Говори ли за чистотата, която трябва да живея като християнин? Или говори за Него, за мене, как трябва да сме по-щастливи, по-силни, по-богати, по-умели, по-сръчни? Всичко мога, всичко знам. Аз, професор, съм голям нещо от Торот. Какво ти говори? Защото, мили братя и сестри, един от най-ясните белези, че проповедник или говорител, който не разбира благата вест, е когато ви говори за всичко друго, освен за жертвата на Христос. Трябва, трябва, това е основата на Твоята и на моята вяра. Основата на Божията любов към Тебе и към Мен. Апостол Павел в Корин казва, защото когато бях сред вас, бях решил да не зная нищо друго, освен Исус Христос и то Христос разпънат. Заслушвайте се. За какво ми говори Той? За пари ли ми говори? За успехи ли ми говори? за радост ли ми говори. Мин, че аз тогава не мога да приличам на Исус Христос. Защото Той стана беден. Той като дойде тук на земята, го смачкаха. Не беше от известните. Беше известен в негативна част. Чак след като възкръсна заради смирения му начин на живот, Господ го издигна. Той какви ми говори? Че трябва да се чувствам добре, че трябва да съм вечно здрав, че трябва да съм такива работи. Ще завършим до тук, но искам само да загадна нещо. В севащи стихове автора казва: Ние имаме отар, от който нямат право да ядат у нези, които служат скинята. Тоест, скинята в Стария завет, там е ритуали и правила. В Новия завет е повяра в Христос. Такъв човек, който идва от ритуали и правила, няма как да му е приятно сред тебе. Той трябва постоянно да се доказва. Той трябва постоянно да... Представете си, отивате на гости, на ваши роднини. Това са хора, които си мислят, че да, не са идеалните хора, обаче, що годе, живота им е добре, образно казано, направили са бой по своя образ и подобие. Сядате на масата и въпитат, ей, какво правиш, как си? И ти казваш, раста в Господа. Намирам огромна благодат и наслада в Словото му. И се променям, и с съпругата ми се променяме, и с децата се променяме, и един голям мир и една голяма благодат в дома ни. Какво ще кажат другите? Той се е побъркал. Защо? Защото при тях при тях ти трябва да докажеш всичко ритуали, традиции. Не говоря за православни църкви, това ми ли, брати, стриси. Ние в къщи си имаме такива неща. Когато тръгне да споделяш благата вещ човек, който казва, че е християнин, обаче неговата праведност е основана на неговите дела, а не на Божията благодат, това е като вода и олио. Никога не може да се смесите. Като таралеш и змия. Няма. Единия винаги ще тръгва да еде другия. Пробвайте го някой път. Идете при близки ваши познати. Кажете реалността за вашия християнски живот. Как сте? Ще свърши всичко там. Ще ви отхвърлят. Затова нашия алтар и техния алтар са две различни неща. Чуйте какво става по-нататък. Защото вън от стана се изгарят телата на животните, чиято кръв първосвещеникът внася в светилището като жертва за греховете, затова Исус, за да освети народа, че собствената си кръв пострада вън от градската порта. И така нека излизаме и ние към Него, вън от стана, като понасеме позор за Него. Има една дума, която се споменава тук във всеки един от стиховете. Може ли да сетите коя е? Няма да вълмача, защото няма време. Вън, вън и вън. Жертвата е навън. Защо това животно, след като му е пролята кръвта, в света е светих, животното не го пазят, защото е свято животно. Изкарват го отвън а, Ерусалим и го горят в таймало едно бунище, което постоянно е горял. Там го изгарят. Защо? Та жертва е съдна за тях, защото им напомня за смъртта, да, с която са трябвало да умрат, но а, животното е понесло. Какво прави Христос същото? Къде е умира, къде е разпънат извън Иерусалим? Дори текста ни казва, че е на главен път, за да могат всички да видят. Той е място за екзекуция. Трябва да е най-видното място, за да могат всички да се оплашат. И ли си там какво правиха Спасителя? Плюха го. Обиждаха го. Абе, нали си от Бог? Що не си просперитетно успял? Какви са тия рани? Че ти трябва да си здрав отгоре до долу. И го плюеха и му се подиграваха и му казваха, като си, си божи, син, защо не слезеш от кръста? Ти трябва да си успял, трябва да си просперираш, трябва да си номер едно трябва да го плюят, и го плюят, и го плюят и го плюят. И го изхвърлиха отвънка. И ако не беше Йосиф от Ариматия и Никодим, да го вземат, защото са благочестиви, и тайни ученици на Христа. Може би Исус ще да бъде изхвърлен и Той на Бунището да изгори. Защото целият народ, първо свещениците са го отхвърлили. Изведнъж автора прави едно много странно нещо. Го почва да говори за тебе и за мене. Какво трябва да направим ние? Стих 13. И така, нека излизаме и ние към него къде? Вън. От стана и обяснява какво означава това, за да не се обърка някой. И да понасяме позор за него. Контекста на това слово, ако сте слушали много лъжливи учители, предполагам, веднага ще ви излезе ясно кои са лъжливи и кои не са лъжливи. Призивате нека излизаме към него, обаче за да си към него, къде трябва да отидеш? Вън. И какво трябва да понасяш? Позор. Та просперитет, признание в обществото, номер едно, Бог да ми е като духчето от лампичката, като разтъркам и каквото желание си имам, той да го изпълни, не е библейско учение, мили братя и сестри. И както Бог е обещал, че такива ще ги накаже, внимавайте, моля ви, внимавайте, не се увличайте по странни учения. Четете Словото, четете Словото, четете Словото. Не се пренасищайте със слушане не може да задълбаете, ще станете много повърхностен християнин. От всичко ще знаете, по две изречения и тръгни ли дълбок разговор, няма да може да продължите. Защо? Никога не сте осмислили на дълбоко това нещо. Вярата си, това, което Господ ви е говорил и нещата, които намирате в, в Словото. Та предупреждението е много силно. Не се обличайте постранни учения. Призива е отиваш към Исус и отиваш към Исус, няма да си от приятите. Няма да си от знатните. Сега, живеем в страна, където християнство не е гонено. И е огромна благодат за нас. Но само на 500 км от нас, християните са гонени, християните се крият, християните се притесняват. Той текст въжи за тях толкова, колкото за тебе и за мене. Жертвата е отхвърлена, Христос е отхвърлен и ако ти си в Христос, твоето място е при Христос. Пяхме една песен преди службата. При Христос в Бога. Обаче това означава, че може да понесеш позор за Него. Това е истинската вяра, мили брати сте. Христос Христос и Христос разпънат. Там е показана Божията благодат. Там е показана Божията любов. Не е в имането, не е в здравето, не е в просперитета. Това са лъжливи неща, мили братя и Спомнете ли си Сатана, как се опита да изкуши Исус веднъж в пустинята? Какво му обеща? Всичките богатства. Сатана се опита да изкуши Исус с просперитет. Исус каза не. После му каза, качи се горе на, на хълма, на, на, на челото на храма с едно на кулата тук и скочи. Защото Библията казва, ангели ще те хванат. Представете ли си Исус, ако скочи и ангели го хващат и го слагат на земята, че то целият Иерусалим ще тръгне да го следва. Исус направи ли го? Не. Исус не иска да е известен по този начин. Той трябва да е известен като спасител, който е дал живота си за неговите. Защото ще ги призове да излязат вън от стана при Него, като понасят укор и позор заради Него. Нека Господа ни не благослови. Татко наш небесни, Боже наш, толкова лъжливи учения вървят около нас. Галят ушите, харесват ни. А простото, ясно, Твое Слово го забравяме, изопачаваме и отхвърляме. Моля те, татко, ако има някой днес тук, който е така подгизнал в такива лъжливи учения, Боже да го изобличиш чрез Словото си. Да ги остави и да ги забрави. Давай, Господи, на всеки един от нас готовност да излезем, да отидем към Тебе, излезайки извън това, което културата приема и одобрява. И въпреки, че понасяме укор, при Тебе да бъдем. Моля Ти, Господи, за нас и за децата ни. Благослови всеки един. В името на Исус. Амин.